Приятели, ние сме Master Games BG и доколкото виждате, това е PS2. Ето му и марката. Така, от тук PS2 се включва, а от тук се вдига капачето. И ние много често играем на тази игра GTI, Liberty City. И трябва, като мощните играта, това да се бутне надолу, да стане така. И може да се върти. Така, това, както виждате, това е малка камерка, за да може да разпознава диска и да тръгне играта. Сега ще го затворим и ще ви поясним кабелите. Така. Това е за memory card. Даже тук имаме една, мога да ви покажа как се слага. И сега. 64 мегабайта, включва се така, с стрелкичката. Само че малко трябва да се натисне. И това е memory карта, сега да извадим. И сега ще ви покажем как се свързват съответните кабели. Така, сега ще ви покажем как се включват съответните кабели. Първо, вземем този кабел и го мушкаме в контакт. После вземем този кабел и сега ще ви покажем къде се мушка. От другата страна. Ето точно ето. Можем този кабел и вече може да се захранва. Така, на другите кабели, тези четирите, тук зад телевизора има такива и се мушкат към съответните цветове. Жълто с жълто, червено с червено и бяло с бяло. И така, след като го сложим този кабел, ето го, го слагаме ето тук отзад. Ето тук. Ето, свързахме го. Тези два кабели се включват към телевизора. Този е към телевизор за интернет, пък този е към телевизора да се свържи. Така. И ние ви показахме къде се мушка memory картата, сега ще ви покажем къде се мушка джойстик. Точно е тук, но ето я. Ето го е джойстик. Така. Ето, както виждате, трябва да е точно с стрелкичката да се свързва и се бута. И това беше всичко от мен. Абонирайте се към нашия канал и дайте вдигнато палче.